Всяка една държава страда от тежки екологични проблеми. Вие като така и председател на партията на Екогласност, искам да ви попитам, много направи БСП по отношение на тези боклуци, които се внасяха и които ще се горят в RDF системите. Има ли още незаконни такива складове на такъв RDF отпадък, който влиза през границата ни? Вие бъркате в раната ми. Добрия смисъл на думата, защото знаете, че аз и моите колеги съвместно с вас сме дискутирали колко ли пъти за нарушение в областта на околната среда. Да, има. За съжаление, има. Наскоро разкрихме едно нерегламентирано, не мога да кажа, че е депо, да, нека и така да го кажем, за отпадъци, с площ около 1 декар, на дълбочина около 4 метра. Там са покрити и след това са трамбовани с тежки машини тонове отпадъци. Около Костин брод. На територията, около Костин брод. Да, около територията на Хасково, извинявайте, на София. Предали сме случая на регионалната инспекция в София. Аз днес имах среща с министра на околната среда във връзка с една друга история, която се готви във връзка с оная прословата история около Меричлери. Защото някой пак се опита да дърпа дявола за опашката. Там ще ни разкажете, но нека да довършим срещата ви с министър. За съжаление, има много нарушения и всеки ден попадаме на нови и нови случаи. И аз очаквах такъв въпрос от вас. И за първ път в това студио ще ви покажа нови лунни пейзажи. Нови лунни пейзажи в областта на Ивайловград, където фирми, бих казал по незаконен начин. Дайте, ако искате начин, да ги покажа. Да, вижте. А вие ще говорите за тях. По незаконен начин добиват такива материали за обитовка. Инертни материали, да. И това става пред погледа на кметицата на Ивайловград, която кметица вместо да се бори за опазване на природата, ето вижте и тези картини, това са лунни пейзажи, могат да послужат като сценарии за някакви филми на фантазия. Не само там. Така че аз се надявам, че новото ръководство на Министерство на околната среда си влезе в ролята си, защото заварва много тежка картина от предишното ръководство на Министерство на околната среда. Ние, представителите на БСП за България, съвместно с колегите от другите три парламентарни групи, ще направим всичко възможно да се сложи край на тези безобразия, защото все още се намират олигарси в страната, които считат природата за своя даденост и унищожават така, както не са го правили нашествениците по нашите земи. Така, последните минути на нашия разговор искам да се върнем на темата за Белене, ако не възразявате, защото тя стана актуална. Ние с вас имаме слабост към тая тема. Да, сме едни от хората, които са се борили, нали, за тази кауза и няма да спрем, но искам да ви попитам. Една част от разума надделя в крайна сметка, ще включат ядрената енергетика, нали, като зелена в европейските документи. Просто го казвам, за да се разбере от хората. Тоест, това автоматично не означава обаче, че пред нашата ядрена енергетика няма да има прегради. Тоест, не се дава старт на нито един проект. Прави се поредното проучване, къде е най-подходящо да бъдат изградени нови ядрени мощности. Вашия коментар. Ние с вас бяхме в този инициативен комитет референдума за Белене и знаеме колко усилени косаха да убедиме хората. Направиха всичко възможно опонентите от ГЕРБ да направят така, че това да не стане ясно на хората, но дойде времето, в когато вече се разбра, че без ядрена енергетика на България не може. Така иначе, основните базови мощности за производство на електроенергия са тецовете на въглища, които по една друга причина, по искане на Европейската комисия, трябва да се делегират някъде до към края на 2040 година. За Европейския съюз нас ни притиска да ги затворим доста по-рано. Въпреки, че... Не, има някакво споразумение, може би ще стигнем до 2000...
1939 година, но все едно въпрос е след това какво ще правим. Не, да видим дали ще стигнем до там. Въпросът е, че ние нямаме заместващи мощности. Нямаме заместващи мощности. От друга страна, почти готов АЕЦ Белене. Кажете защо още танцуват всички политици около този проект и не седнат да го осъществат. Също въпросът не е толкова лесен за разрешаване след толкова години, когато говориха, че там е било гьол и не знам какво си още. А истината, че всички разрешителни за АЕЦ Белене отпаднаха. И те първо трябва да се отвори процедура. Сега това е тема, която трябва да разискат експерти, защото аз не се считам за експерт. Но дори да не е за Белене, дори да остане на АЕЦ да се направят два нови блока, пак е нещо, защото и Козлодуй има своите предимства, но има предимства и Белене. Още повече там има и голямо пристанище и много по-лесно ще стане комуникацията. В края на краищата важното е да се реши да построиме още два нови енергоблока. Ако ние построим тия два нови блока, може би в перспектива до 10-15 години, България ще бъде спокойна. Ако почнем Белене, доста по-скоро ще получим първия ток от първия реактор. Аз съм за, защото и енергията ще бъде по-евтина. Нека да се търсят възможности за изграждане на повече ядрени мощности. Поне се спекулира, че ядрената енергия едва ли не е зелена енергия. Най-после я признаха, но спекулираше се и с това, че тя ще бъде по-скъпа. Не е вярно. Експертите доказаха, че ако се построят нови два енергоблока, енергията добита от тези нови реактори ще бъде, може би, с не повече от 10 евро. По-скъпа от тази, която се добива в Козлодуй. Което преведено на разбираем език, ако в момента Козлодуй се произвежда енергия без ДДС около 55 лева на мегаватт час, тогава от Козлодуй ще бъде, примерно, няма да е 55, а ще бъде 75. А от тецовете, Марица Исток 2, знаете ли каква е цената? 220 лева на мегаватт час. Без това ДДС. Се заради въглеродните емисии? Заради въглеродните емисии. Оказва се, че след АЕЦ най-евтина енергията от водните централи около селя 80 или 85 и така нататък. Така че спасението на България е само атомната енергетика. И дай Боже ние с вас, като бяхме радетели на АЕЦ Козлодуй, на АЕЦ Белене, да доживеем това време. Много се надявам. То ще е в полза на всички, на цялата държава.